август месец. И това е последният ни старт преди европейското. Мисля, че е добре. Влиза в спортна форма. Казахте промяна на техниката. Толкова ли е голяма тя? Ами да, значи при нея 6 години се мъчихме с една друга техника, която е за начин. И сега ще се пробва да си направи лично постижение. Видяхме и началото на старта на 3000 метра при жените. Една дисциплина, в която сред 11-те атлетки виждаме и две българки, Маринела Нинева и Диляна Минкина, които в момента се движат на 5-та и 6-та позиция. Първото място за момента е за Фатма Арък от Турция. 11 състезателя са оставали сектора за скок на височина. 210 електрота и това малкото ще прави трети опит на нея. Така, сега виждаме пък атака на хърватката Катерина Вуканчич. Трети последен опит за него. С отчетливо по-добър резултат от всички останали е Фатма Арък. Тя има 9, 13 и 27. Докато следващата в тази групичка, лекичко сбутване, Диляна Минкина се движи до момента на 6-та позиция. Слава богу, че не участваше. Та Фатма Арък има 9, 13, 27, 9, 33 и 87. Има Кристина Симеон от Румъния, която в момента се движи на 5-та позиция. Разбира се, има все още 5 обиколки и половина в надпреварата на 3000 метра. Момичетата почти не са започнали даже тактическото бягане. Те първа се наместват все още. Маринела Нинева се опитва да се задържи за тази челна групичка. По-трудно е на Маринела. Нейната специалност са дисциплините 5-10 000 метра. Тя бяга много добре и в надпреварите в планинското бягане. Маринела Нинева спечели сребърен медал от балканския шампионат в надпреварата на планинско бягане. Диляна Минкина пък е една състезателка от Пирдоп, която постигна много добри резултати, докато беше в този малък град под ръководството на Ваню Масларски и реши да продължи подготовката си в София, защото записа се да учи в университета за национално и световно стопанство. Там пък в София вече подготовката си продължава с Цветелина Кирилова вече втора година. За съжаление, иска ми се Диляна Минкина по-бързо като че и да развие своя потенциал. Малко трудничко е, но тази дисциплина пък е нейната 3000, въпреки че в последните години се справя достатъчно успешно и с надпреварата на 1500 метра. Единият е Константин Испаниотис от Гърция, начална височина от 215 за него, другия Василис Константино от Кипър. Така виждаме, че групичката продължава да бъде водена от Катерина Вуканчич. 9.44 и 75 има Вуканчич, а 9.55 и 82 има през тази година Диляна Минкина. Все още в групичката от 7 атлетки се движи нашата Диляна. Темпото, което налагат състезателките, не е много високо. Така че виждаме тук тактическо бягане. Доста изостана Маринела Нинева на 8-та си позиция. Разликата между лидерската група и нея вече в рамките на 40 на метра. Ето я Диляна точно зад Фатма Арък. Откровен 14 години направи впечатление на специалистите, когато
постигна 17 метра и 12 см като 17 годишна девойка. Само на 4 см остана тя от рекорда на Светла Миткова. След това разви формата си. Много, имаше много колебания. Имаше и моменти, в които се беше отказала Радослава. Върна се в сектора и сега прави отлични резултати. А ние виждаме и битката между първите две състезателки в надпреварата на 3000 метра. Водачка в състезанието на 3000 метра продължава да бъде румънката Кристина Симеон, заедно с нея Теодора Симович от Сърбия. На седмата позиция е Диляна Минкина, най-вероятно на същата ще завърши. На осма е Маринела Нинева. Много сериозна битка за златното отличие между румънката и сръбкинята. Опитва се да изпревари Теодора Симович. Дали обаче ще й се отдаде? Атака на Симович. Резултат малко над 9.30 за Теодора Симович, която печели златното отличие. Сребърно за румънската състезателка Кристина Симеон. А бронза е за